Я ми кажи, ти сега как влизаш в Пайнер? Аз съм била дете. Тогава Митко Димитров им помогна. Чул съм, че в поп-фолка има изпълнители, които дават по 10 000 лева на месец, само за да... Ние на секс телефони не сме... Нашите не разбраха, сега ще разберат. Една певица, за която можем да кажем, че... Често я определят като ангелския глас в българската поп-фолк музика. Емилия. Къде си неудобно ти? До ден днешен не вярвам, че Денис се е самоубил. Тук има нещо, което ми казваш. Сега си казваме чао, не с Богом. Помни, че ти винаги ще бъдеш част от мен. Когато ми беше на гости Люси Ларионов, каза, че е спрял да работи с теб. Защо? Нашия бизнес стана много скъп. В Пайнер съм искала да направя дует с Константин, с Тони Стораро. Не може. За мен това е абсурдно, особено ако си артист.